чакам всички вас, момчета, за това, че се включите в този турнир. Вече е ясно кой е победител, кои са финалистите, кои са на трето, на четвърто място. Но ще ви кажа всъщност кой е най-големият победител в днешния турнир. Той се казва Ибрям Тахир. Това е един млад човек, който се нуждае от спешно лечение. И затова се обърнахме към всички вас, към хора от Бургаска област, да му помогнат с този благотворителен турнир. И тъй като винаги, когато се говори за спорт, се говори за пари, след малко ще ви кажем колко събрахме с общи усилия, за да помогнем на този човек. Но сега да се поговорим за футбол. Пред вас е организатора на турнира, Константин Бачийски. Той е, между другото, експертист в съвсем друг спорт. Нали? Айкидо? Не, вече не. Така, но уважавам много футбола, затова и организира този турнир. Няколко думи от тебе, който са. И как ще пристъпим към награждаването? Красно, не съм тренирал никога айкидо. Така съм прям човек и си казвам всичко. Тренирах карате като младеж, сега тренирам джуджицу, малко далече от футбола, но аз като младеж съм нов. Това 10 години тренирах и знам колко е важен спорта за изграждането на една личност на един човек. Така че адмирации към вас, момчета, че тренирате, продължавайте да тренирате. Спорта е така в основата на не само на здравето, но и развитието на един човек. Той възпитава, дава добър тонус на човек, както се казва в древни времена, здрав дух, здраво тяло. Така е. И нека да видим към награждаването. Сега господин Бачийски ще награди един феноменален отбор с изумително име Куцата и Магарета. Щом ще ги награждаем, вече не са чак толкова куци. Честито. Снимка за историята. На трето място се класираха след серия от оспорвани мачове и страхотно представяне на терена, пък и извън него, вихрушките от Айтос. Пожелавам ви много успехи още. Златко. Точно. Успехи! Браво! А сега единствената дама между нас ще подари, ще връчи наградата на един от финалистите, втори отбор в днешния турнир. Това са страхотните момчета с страхотен футбол, който демонстрираха. Балкан Прилеп. Браво! Браво! И капитана или... Браво! Браво, момчето! Браво, момчето! А сега един знаков момент, който чакаме от страната да определим шампиона на този турнир. Това е отбора на Черноморец Бургас. Направите едно снимка, всичко отгоре. Една обща снимка. Всичко отгоре. Иди там. Една обща снимка за историята да си направим. Чекай, че към нас?
сега пред всички вас да обявим събраната сума, защото в края на краищата за това започнахме. Тъй като тук има и капитани на отборите, има и от организаторите, да ви кажем, че сте събрали с вашето участие 1500 лева. Които ще бъдат връчени на семейството на Жанка. Да му пожелаем да премине през това трудно изпитание, то е семейство, но на вас пожелаваме от сърце много нови футболни успехи, бяхте страхотни, невероятно представяне на всички. Успех на тяте по-малко, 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 по